Няколко кълбета от вълна, куки и много живи цветя. Това изработиха ученички от гимназията по строителство в Бургас за състезанието «Най-добър млад строител». Букетът е насочен и кошницата към бабите. Мисля, че доста би се зарадвала всяка една баба, дама, която се занимава с плетене. Конкуренцията между отборите по строителство беше жестока. Само за час единият отбор успя да изгради 4-метрова стена. Правия ъгъл е много важен. Радкахме и разпорът. Да можем да ги регулираме, когато искаме. С доста хъс се представиха и участниците в дисциплините зидарии, облицовки и настилки и сухо строителство. Състезанието се прави в седмицата, свързана с гибелта на Апостола. Да не забравяме, че са българи, че са ученици на строителната гимназия и че могат. За Грамофона Нюс, Мануела Янева.